Аз съм Цецо Дамянов. Ще се роди Спасителят. Следвайте ни в общия канал в YouTube. Това видео ще бъде качено на Бъдни вечер. То ще сложи началото на нов общ канал в YouTube, след този на Цецо Дамянов, в който има над 200 видеа и над 100 последователи. Самият той с над 40 000 гледания. Това не е много, но не е и малко за изцяло некомерциализиран персонален канал. И този канал съвсем целенасочено не цели комерциализация на популярността на видеята, защото по този начин се позволява отсяване на аудитория, която със сигурност е приобщена към обща кауза. А една кауза е такава, когато е идейна, не че реализацията на идеите не струва пари. Обратното е лъжа. Личният канал на Цецо Дамянов в YouTube е вече тесен за кауза. За над година в него е засегната публицистика без гръб от настоящата и бившата държавна сигурност и от страна на всякаква чужда агентура, която си разиграва коня в България както си иска. А самия персонален канал на Цецо Дамянов съвсем умишлено не е комерциализиран. Защото това е единствения верен път не към парите, а към доверието на хората. А доверието е най-ценно и настоящата политическа ситуация в България го доказа за пореден път. На Бъдни вечер ще се роди новият канал, който не е на Цецо Дамянов, а е и ваш. И ще се поддържа с помощта на негови съидейници и съмишленици, с които той отдавна дързае съзидателно, а не деструктивно. Подобно на други канали в YouTube. И това, което се ражда за нашето спасение схатологично, е точно този видеоканал с името Кюстендил, военновременната столица, стремеж към обединена България. Този общомишленически каузален видеоканал ще показва първо историята на града в всеобщия контекст, исторически, но с български акцент. Тоест такава, каквато тази история е била отпреди да ни я продуцират великите сили в Матрица. Второ, актуалното положение в града, страната и в света. Трето, геополитическата реалност, която предопределя и детерминира живота и развитието на града, на България, а и на всеки един от нас лично. Надявам се да ви бъде интересен новия канал и никога да не забравяте мотото на Остап Бендер, че спасението на даващите се е дело на самите даващи се. Което мото е перифраза на първата българска народна приказка, тази за неволята. И последно, всички бъдете мъдри, бъдете инициативни, защото великият Достоевски пише: няма нищо по-ужасно за бюрокрацията от личната инициатива. Справихме се с Съветския съюз, та нима няма да се справим с Европейския съюз. Справихме се с Паунов, та нима няма да се справим с Атанасов. Щом се налага и ако се налага, така да бъде. Не кметът ви е работодател, а вие сте негов работодател. В този смисъл си припомнете думите на Ботев. Но не той вас, братя, храни, а ви него с труда си. Приятно гледане от новата 2025 година.